последните години има ръст на смъртните случаи сред задържаните за домашно насилие. Тук не става дума само за насилствена смърт като при Роко, а изобщо поне това показва анализът на предикта. Всички профили са контактували с фалшиви такива. Убиецът може да вярва, че извършва морално възмездие или има усещане за мисия. Той може да се възприема като своеобразен съдия или изпълнител. Възможно е извършителят да е бил свидетел или жертва на домашно насилие в миналото. Обикновено такъв извършител има високо ниво на интелект и стратегическо мислене. Той вероятно е добре информиран за съдебната система и знае как да избегне съмнение. Извършителят може да е работил или да е свързан с кризисни центрове, правозащитни организации или дори с полицията. Извършителят проучва внимателно жертвите чрез публични записи, новини или социални медии. Той може също така да получава информация от вътрешни източници, например социални работници, полицаи или адвокати. Убийствата са планирани и изпълнени със сравнително малък риск. Извършителят може да инсценира местопрестъпленията като акт на самоубийство или като случайна престъпност, за да избегне подозрения. Възможните заподозрени са бивши жертви на насилие, жени или мъже, които са оцелели след жестоки прояви на насилие или техни близки. Пети септември 2024 година. Млада жена на име Майя напуска защитен дом за жертви на домашно насилие и се отправя към среща на анонимните алкохолици. Няколко часа по-късно, бившият ти приятел е намерен мъртъв в Западен парк. Майя е арестувана за убийство. Делото изглежда приключено още преди да е започнало, но някои въпроси нямат отговор. Аз съм Майя. Алкохоличка съм. Проституирах, пиех, шмърках, драчето ме пребиваше. После ме караше да се върна на улицата. Напуснах го, избягах. Мислих, че всичко е свършило. Не беше. Жертвата е известна в средите си с прякора Роко. Досието му съдържа наркотици, проституция, побоища и множество сигнали за насилие. Вечерта на убийството той отива сам на среща. Някой го очаква. Няколко минути по-късно е мъртъв. Когато го намерих, веднага го познах. По якито. Опитах се да му помогна, после видях кръвта, видях очите му и избягах. Бягството я превръща в основен заподозрян. Срещу нея има свидетели, а тя няма алиби. Доказателствата изглеждат категорични, поне на пръв поглед. Хората често бъркат вероятността с истината. За тях случаят беше решен. За мен първа започваше. Каролина беше убедена, че Майя е невинна. Не ме да разбера какво всъщност се е случило. И колкото повече копаех, толкова по-малко вярвах на очевидното. И аз бях обвинена в убийство. И аз бях сигурна, че никой няма да ми повярва. Затова реших да помогна, защото понякога най-опасният човек не е този, който държи ножа, а този, който успява да убеди всички останали, че вече знаят истината. По време на разследването изплуват нови имена, стари връзки, скрити зависимости, изчезнал телефон, свидетели, които не казват всичко и един въпрос, който не спира да преследва Емил Боев. Ако Майя е виновна, защо толкова много неща не се връзват? Създадох система, наречена предикта, изкуствен интелект, способен да анализира хора, връзки, поведение и доказателства. Според системата, вероятността Майя да е извършила убийството е 97%. 97%. За повечето хора това е достатъчно. Но Емил Боев никога не е бил като повечето хора. Проблемът с интелекта е, че не винаги разбира човека, а проблемът с хората е, че твърде често вярват на числата повече, отколкото на истината. Докато всички гледат към Майя, някой друг остава незабелязан. Някой, който е бил там. Някой, който е видял повече, отколкото признава. Някой, който много внимателно е насочил разследването в грешната посока. И ако Емил не открие кой е той, още един невинен човек може да плати цената. Защото понякога най-опасното оръжие не е ножът, не е пистолетът, не е дори убиецът. Понякога най-опасното оръжие е убеждението,
че вече знаеш отговора.